този е идеален. Така. Заглавието на темата е ориентировачно. Избрах да говоря за два съществени, според мен, модели на поведение, които се срещат все по-често в настоящите обществени и социални структури. Предвид характеристиките на доминиращата култура в момента. Дълги години съм се задавал въпросите. Какви са хората, които движат механизмите в настоящите институции? Какво ги прави такива, каквито са? Какви вярвания ги водят напред? С какво се различават от останалите? Как може структурата на социална организация да се промени, така че да бъде възможно най-отзивчива към нуждите на хората? Ще се опитам да отговоря на тези въпроси. Целта ми е да ви дам инструмент, чрез който можете да разпознавате и разграничите, да се предпазите от определени деструктивни модели на поведение и структурите, в които те се формират. Предупреждавам, тенденциозно ще обърна внимание на крайните случаи, възможно най-абстрактно, за да мога да предам начина, по който ги отличавам. Също така, ще представя едни от най-известните, но обществено безизвестни социални експерименти, които могат да обяснят защо се случват безумия в останалите, в устарелите и невалидни структури, които сме създали. Ще ви дам парчета от пъзел, които сами да сглобите. Нямам за цел да ви дам стъвкани отговори. Материалът е провокативен. Митът за Нарцис. Според гръцката митология той бил млад, красив и отхвърлял жените, които се захласвали в неговата красота. Веднъж, връщайки се от лов, Нарцис ожаднява. Навеждайки се да пие вода, видял отражението си във водата и се влюбил в него. Копнейки за образа, който вижда, се опитал да го целуне. Паднал във водата и се удавил. Тази приказка е показателна, защото хора като него съществуват и днес. Липса на емпатия, съчувствие е отличителната черта на нарцистичните разстройства и страдащите намерят изключително трудно това да разберат другите и техните собствени емоционални състояния и влияния. Това прави поддържането на близки или интимни взаимоотношения много трудно. Те нямат истински приятели и близки хора. Зависят единствено от положителното влияние на хората около тях. Можете да ги разпознаете последните характеристики. Бурна реакция на критика. Става ядосен или унижен. Фокусиран към себеотдаденост в междуличностни отношения. Използването на други за достигане на целите. Преувеличаване на собствената си значимост. Изпитва нереалистични фантазии за постижения, сила и красота. Както и за интелигентност. Изпитва срам вместо вина. И това е така най-открояващата се характеристика. Те търсят постоянно внимание и положително подкрепление от околните. Лесно стават ревниви, имат чувство за изключителна правота, експлоатиращи са към другите, липса на съчувствие, показва арогантно, надменно и горделиво поведение, използва отричащ механизъм, за да омаловажи неадекватността или провалите си. Използва рационализационни механизми, за да оправдае егоцентричното си поведение. Да обясня какво значи рационализационни, защото то малко е чужда дума. Да рационализираш нещо от гледна точка на психологията означава да един вид имаш някаква емоция и ти се опитваш да я оправдаеш с аргументи, което всъщност няма нищо общо с логиката. Много от тези качества са възприяти от обществото, особено от подрастващите, които тепърва формират личността си, подкрепени от множество публични изяви, които нагледно можем да забележим по електронните медии. Те са спонсорирани и умело представени, за да се продават продукти на масите. При това успешно,
ако съдим по резултатите от изборите, например. Повечето от персонажите, които виждаме в публичното пространство, дали на билбордовете или някъде другаде, явно или не, нямат никакъв съществен принос в нито една обществено значима насока. Това е феномен, който се възприема за норма в днешното общество. Психопатите. Тук става интересно. Противно на общоприетото вярване, че психопатите са убийци, това е далеч от истината. Те при запознанство са изключително магнетични, чаровни и проницателно интелигентни. Рядко нарушават законите съзнателно, но предпочитат да минават по тънката линия в кавички. Психопатите са хора с ограничен спектър от емоции. Не изпитват съчувствие към останалите, нито вина, по-скоро проявяват егоизъм, грандиозност, агресия, дразнителност и други методи на манипулация, за да повлияят на поведението на околните. Психопатите могат успешно да емулират, един вид добри актьори са, емоции и по този начин да заблуждават жертвите си. Хората, имали възможност да общуват с такъв човек, най-често са били подложени на психологически тормоз. Разлики между психопат и нарцисист. Психопатите по правило притежават качествата на нарцисиста, но разликата е, че те не могат или не искат да контролират тяхното желание за удовлетворение. Те са садисти, насилници и изпитват удоволствие, когато причиняват болка. Както всички хора, те се страхуват от последствията, които могат да ги сполетят и правят всичко възможно, за да избегнат некомфортни за тях обстоятелства. Те са пределно наясно кое ние възприемаме за правилно и кое за грешно. Когато психопатията и нарцисизмът са в основата на личността, те не могат да бъдат излекувани чрез външна намеса. Няма хапче, нито лечение. Страдащият си остава без емоции до живот в общия случай. Единственото, с което можем да се въоръжим, е компетентност. Шансовете за предпазване са ограничени само до превантивност. С други думи, ако срещнете такъв човек в ежедневието си, бягайте надалеч. По статистика, средно всеки един на 100 е психопат. Дали това девиантно поведение не е причина за растящото масово недоволство в системата, в която живеем? В заключение на казаното до тук, съдейки по начина на функциониране на режима, създали сме среда, където този тип паразитни личностни характеристики да виреят, да се хранят и растат. Такива хора се умяват да стигнат до високи отговорни постове в настоящите структури. Аз и вие, нормалните човешки същества, притежаващи пълния спектър от емоции, нямаме шанс срещу такъв тип характери. И сега ще говоря за един експеримент. Става въпрос за експеримента на Милграм, който е един от най-известните. Проведен е в психиатрията. Един от най-известните експерименти, провеждан от психологията от Стенли Милграм. Да, това има важно да го запомните. Стенли Милграм, който е казал ето това нещо. Което се вижда нагледно, няма да го чета. Той е проведен в Йелската университетска лаборатория. Милграм е американски социален психолог. Мотивацията за поредицата от експерименти е поведението на подчинение, изразяващо се в съгласие, отстъпване пред натиска, като ясно се осъзнават наличните условия и ситуация, които пораждат поведение на контрол. Причината за провеждането на поредицата от опити е била Втората световна война, където е извършван контрол на толкова много хора под форма на легитимна власт. Нормативното влияние, обусловено от социален авторитет, на който човек отстъпва
и се подчиняват при определени условия, които могат да имат страшни последици върху членовете на различните групи. Първият от поредицата експерименти е проведен през 60-те години. Задачата му е да установи границата на подчинение на авторитета и властта, за да се види как влиянието на наредената заповед причинява болка на друг невинен човек в името на благородна в кавички кауза. За провеждането на експеримента е подадена обява във вестник, че се търсят доброволци за изследване на способността на учене и паметта. За целта авторитета е представен от професор, облечен в лабораторна престилка. Жребия на учител и ученик всъщност е манипулиран. Има жребий, който ще видите след малко. В експеримента участват 3 души. Професорът или ръководителят. Това е първият. Втория. Ангажиращия за извършването на експеримента, това е ученикът или студентът, наричан още жертвата, която е поставено лице. И третият, истинското опитно лице, това е учителят, без той да разбира за това. Ръководителят изяснява на участниците, че всъщност ще бъде изследвано въздействието на наказанието върху процеса на учене. Тестът изисква научаване на двойки, асоциации на изуст и при неправилен отговор жертвата, ученикът, трябва да бъде наказан с подаване на електрически удари като шок. В този случай учителят се намирал пред внушителен генератор, а ученикът бил привързан към подобие на електрически стол с електроди. Генераторът имал табло с 30 деления, от 15 волта до 450 волта. Всяко деление наказвало с 15 волта повече от предходното. Обозначенията гласели: лек, умерен, среден, силен, тежък, опасно, много тежък шок. Ако изследваното лице прояви нежелание да продължава да увеличава напрежението, експериментаторът използва 4 подкаяния, които са подредени по реда наказване. Ако първото не помогне, се преминава към второто и така до последното. Първо, моля продължете или моля давайте нататък. Второ, експериментът изисква да продължите. Трето, абсолютно необходимо е да продължите. И четвърто, нямате друг избор. Трябва да продължите. При напрежение, реакцията на учениците, съответно 75 волта мърморене под носа, 120 волта викове на болка, 150 волта казва, че не иска вече да участва в експеримента, 200 волта крясъци, 300 волта отказва да отговаря и над 330 волта мълчание. Тук става интересно. 120 волта, от 120 волта нагоре се счита за смъртоносно напрежението, нали? Резултатите от експеримента са следните. Брой на участниците е 40. 26 души в случая достигат до максималното напрежение от 450 волта и само 14 прекратяват опита преди това. Значи по-голямата част от нормалните хора биха убили човек, само защото някой в бяла престилка им казва да го направят. Това, което виждате в момента, е пресъздаване на експеримента. Преди няколко години. И резултатите са аналогични. Не са много по-различни от тези, от този, който е проведен през 60-те години. Някакви въпроси? Нещо да обясня по самия експеримент? Нещо неясно? Или нещо ясно? Има и други интересни експерименти, които биха могли да покажат такъв тип поведение, поставящи хора в най-различни ситуации.
Най-интересният за мен след този е Станфордския затворнически експеримент. Stanford Prison Experiment на английски. Проведен от психологът Филип Зимбардо. Този експеримент превръща мазето на Станфордския университет в един истински затвор. По аналогичен начин се набират кандидати, които да участват в него, чрез обява и така нататък, студенти в Станфорд, след което те биват арестувани. Директно идва полицейската кола, едната част от тях, идва полицейската кола пред тях, арестува ги с белезници, с всичко и ги вкарва в мазето на този институт. Да, няма значение. Те ме чуват хората, нали? Това не означава, че трябва да го отдалечиш. Да. А останалата част са гардовете. Едните са затворници, другите са гардовете. Дават им се роли, един вид. И тези роли, те влизат в тях в хода на експеримента. Експериментът бива прекратен, защото тези обикновени хора се превръщат в чудовища. Особено гардовете, защото те имат власт. Има филм. Има, мисля, че доста... Така ли? Ами да, добре ще е да се запознаете с този експеримент. Много е интересен. Филип Зимбардо също, той е написал една много хубава книга, наречена Ефекта на Луцифер. Сами разберете за какво става въпрос. Става въпрос за обикновени хора и какво ги кара да променят, именно средата ги кара да променят поведението си по толкова драстичен начин. Втория е ефект на наблюдателя. Няма много познания по това, специално този експеримент. Не съм чел много литература, обаче той също е доста интересен. И така, минаваме на друга част, която е всъщност, аз съм я заглавил по името на една книга, която след това ще ви представя. Това е Катедралата и базарът, като форми на обществена организация. Нашето общество е изградено на базата на тъй наречените катедрали или организации с ясно изразена иерархия, както правителството, политическите организации, корпорации, образователната система и тем подобно. Но дали това е удачна структура, която работи по-добре от която и да е друга, съмнявам се. Това е валидна форма на социална организация, що се отнася до структура, но този тип притежава някои съществени недостатъци. Липса на гъвкавост и маневреност. Изобретателността и индивидуалността остават на заден план. Налагат се протекции върху ноу-хау, например юридически инструменти, патенти и прочие. Посяга се на свободата на индивида, било то работодател, работник или консуматор. Вечният конфликт, конкуренцията. Това са само някои от недостатъците. Няма да разисквам всеки един по-отделно, това е, може би е ясно за всички. Надявам се. Базарът е другата гледна точка. Съставен е най-вече от малки формирования, неправителствени организации, консорциуми, граждански движения, но най-вече от свободни електрони, които се самоорганизират и въвеждат хаоса в някакъв порядък. Не е за вярване, нали? Има един продукт, който ползвахме, за да изнесем тази презентация. И той се нарича GNU Linux. Напълно свободен е за употреба, функционален, както всички останали алтернативи. Това е операционна система. Да, алтернатива на Windows един вид, но въпреки, че не е ваша алтернатива, тъй като може да се ползва за много други неща.
Така ще стане ясно. Той е създаден в такъв тип социална среда. Този продукт работи на около 91% от суперкомпютрите и 63% от сървърите в интернет. Тъй като софтуерът му е с нееднородно съдържание, с огромното разнообразие от възможности, портативност и гъвкавост, за разлика от конкурентите в кавички и алтернативи, може да работи не само като сървър, но като работна станция на мобилни телефони, таблети, микроконтролери и всякакви други електронни устройства, за които бихте могли да се сетите. Това е развитието на Linux ядрото в 5 години, събрани в една минута. Как се развива един такъв проект? Визуализация. Аз успях да обясня. Това е един вид програмисти, които са се събрали и почват да къмит. Как да го обясня, Ники? Различна структурата, която се създава при взаимодействието на тези програми. Да. Тъй като основният код идва от общност, голяма от хората. Да, основният код идва от голяма общност от хора. И те го правят това нещо. Предвиден е хаос. Да, което всъщност не е съвсем хаос, но не е прекалено хаос, но не е прекалено подредено. Това е система. Да. Доста гъвкаво. Ако сте потребител на интернет, бившата национална телекомуникационна компания, например, или ползвате Android базиран телефон, в дома си имате хардуерна конфигурация, която работи с GNU Linux. Ползването на GNU Linux базирани продукти се увеличава всяка година, но напълно свободен е за употреба и тъй като кодът му е свободен, може да се модифицира спрямо всяко едно специфично приложение, съгласно лиценза. Свръхфункционалността често създава проблем за начинаещия потребител, изразяващ се в объркване, но като цяло е лесен за ползване и носи много предимства. Главното условие, което пазарът поставя, е споделянето и симбиозата, вместо непрекъснатата конкуренция. В заключение, всеки един от методите за организация има предимства и недостатъци. Наличните инструменти и технологии, като интернет, например, не дават възможност да се изразяваме и творим в среда на почти пълна равнопоставеност. По този начин свободни продукти, макар чрез протекцията на лицензи, се създават в тази работна среда и са по-качествени, устойчиви, гъвкави и достъпни за всеки. Различията между хората се превръщат в предимства, недостатъците биват изпегнати по-лесно, хаосът често се превръща в порядък, но без да се прекалява, а деструктивните модели на поведение бързо биват отхвърлени. Може би, ако тази равнопоставеност се приложи в една истинска икономическа рамка, каквато тази в момента не е, катедралите, заедно всички проблеми, които те създават, биха изчезнали завинаги. Това е моята гледна точка. Още нещо. Това е всъщност една книга, която е също свободно разпространяема се. Тя е 25 страници и въпреки, че в нея има много термини, които се надявам повечето от вас да могат да разберат, въпреки че не знам дали, не съм напълно убеден, че това може да се случи. Книгата е преведена на български и се нарича Катедралата и пазарът, както аз бях озаглавил тази част от лекцията ми. И всъщност тя разглежда точно този тип създаване на продукти и Linux като такъв. Това е.